Ето сме тъкмо изкараха един шаран 4 хиляди. Снимай вайците, с които изкарам шарана. Така е. Снимай. Много се това. То не трябва да присъства и въже, не е хубаво да го снимаме. Въжето няма да го пускате. Да го оправите, за да го държим. Сега брата, понеделник се бяха засилили, ще ходят на друго място, сигурно така ще ходят. Нека е било. Да. Еланката може да го накарате. Слагаме улица. Браво. Слагаме сега улица. Кой е? Ще да е за ключетката. И обявяваме награда на следващия, който го хване 100 ля. По шаранта. 4 кг, 720. Може да го изтеглим. Следващия път колко ще е пораснал. Да. Една турбичка как си ми? Ги слагате да ги да. То макар че тъй не се разкървява шарана. В една турбичка. Той Наско е свърлене. Марио? Друга извади, бе. Хубава, няма такава, бе. Няма дето ще издържи, бе. Пустай лъдицата там долу. Не. Няма там бараката, нямаш някаква турбичка. Аз сигурно имам, бе. Чакай да имам, бе. Кога е? Кога бе? Аз да не хванах тигърка за вицата. Грамаден. Тя малък, при малкия. Сравнили ще. Ела тук. Ела застани тук, ела. Айде застани тук за снимка. Застани ли добре? Няма страшно. Ела при мене. Той ще стака гледа. Къде там? Там къде? Чай да видим колко голям. Почти колкото малък е. Той носи чувал. Той идва. Не бе, има тото в фургона. Дали има такива? Снимайте го, ако искате. Ходите го, ако искаш го пускаш. Затвори му, защото той има малко с мене безплатни, аз имам повечето с него. Мамо, искам я да хвана такава. Да хвана я. Добре, мамо. Ти го знаеш малко как се. С колко килограма ще има? Искам да видя рибата. Може да видя рибата. Първо беше ранно откриването, за сега най-едрия. Да. Може да има и по-едър. Хванат от името? Може да има и по-едър. Краси съм. Краси. Колко килограма е? 4720. А главата му? Има се касаето, той ги прави. Главата е в глава. Добре, стой там. Ката му така всички. Тата е тук. Ай, краси. Айде да го пуснем. Благодарим ти, че дойде на нашия ефир. Мерси. Айде. Който го хване... Нека и на друг да се сбъдне късмета. Да. Това е. Браво на Красио.